Скъпи гости, колеги и приятели, благодаря на всички вас, които уважихте 90 годишния юбилей на нашата болница и предпочетохте тази вечер да бъдем заедно, за да споделим радостта на празника. Най-голямата болница в Източните Родопи навършва 90 години, вградила в себе си ентусиазма на първите и на техните последователи, на поколенията медици, реализирали своите мечти и очаквания да бъдат полезни за хората и да развиват собствения си потенциал за хуманност и професионалност.